Следващата песен от конкурса е със заглавие На раздяла. Музика Пламен Славчев. Текст Ицо Петров. Аранжимент група Татко Кристофър. Пее Ицо Петров със сборна формация от музиканти на Арт Рок Център. Ицо, в последните години Арт Рок Център помогна на много музиканти. Ти пееш песента Раздяла. Надявам се, че не се разделяш с тях. Не, няма да има никаква раздяла с музикантите от Арт Рок Център, но смятам, че хората, които са ни помагали, ще ни помагат още. И от тук бих искал да благодаря на композитора Найден Андреев, който много помогна на Арт Рок Център и на мен, и на нашите издатели Мега Музика, които ни издадоха 4 албума. На раздяла. Ицо Петров.
и брега. Мими Иванова и Жулиан Александров ще изпълнят песента «Години, години». Музика Димитър